Здравейте, приятели на канал Царството на цветята. В епизода ще ви представя растението мини нар. Джуджевидният нар е многогодишно дребно храстче или дръвче, което в зависимост от сорта достига от 40 см до 1,5 м височина. Листенцата му са мънички, цветовете нежни и обагрени в оранжево, а плодчетата дребнички. Растението произхожда от Централна Азия. Повечето видове нар издържат на засушаване и не обичат влага. Отглеждани във влажни условия, растенията често заболяват от гъбични патогени. Затова поливане се извършва в чинийката, когато почвата вече е добре засушена. За да се чувстват добре растенията, трябва да им се намери подходящо място с шарена сянка или място, на което слънцето да ги огрява пряко само до обедните часове. Нарът джудже издържа на краткотрайни понижавания на температурата до около минус 10 градуса. Справя се добре и с сланите, понася и горещини. В края на есента обаче растението трябва да се прибере в затворено помещение при температура 5-10 градуса. Цъфтежът на мини нара обикновено започва през пролетта и може да продължи и през зимата. Това е причина плодчетата да зреят неравномерно. През пролетта, когато нарчето се подрязва, се извършва и оформянето на короната му така, че в средата й да има достатъчно светлина. При подрязването се взимат и резниците за вкореняване. Но мини нарът успешно се размножава и от семена. Растенията, получени от семена, обаче, плододават значително по-късно от тези, които са от резници. Резниците могат да се вкореняват в съд с вода или директно във влажен субстрат, примесен с пясък. За по-бързо вкореняване може да се използва и вкоренител. Поръчка за джуджевиден нар може да направите през електронният ни магазин www.pazarstil.com, както и на телефон 089 49 51 700. Абонирайте се за нашия видеоканал Царството на цветята. Така ще може да следите и да получавате известия за всички нови епизоди, които публикуваме. Епизодът подготви Екатерина Велинова.